игра среща приятели. Фолклорна трапеза вече започна. Аз съм Каролина Дичева. Това е първото издание на Фолклорна трапеза за октомври и за мен е удоволствие да ви представя плана за днес. А то е на първо място среща с Иван Гецов от Великотърновското село Беляковец. Любител на овощарството, наследил знанията си за отглеждане на овошки от своите по-възрастни родственици. Днешният сценарий включва и една рецепта от Хисарския край. Ще видите как там приготвят така наречената клинка. За днес планираме време и за рубриката Етнонаходка, в която ще ви срещнем с фолклорна група Росна Китка от русинското село Стърмен, за да ви направим зрители на премиерното излъчване на най-новия видеоклип на състава. Този път екипът ни засне видеото в етнографското селище Арбанаси. Днес, разбира се, в предаването ще има и много народни песни и танци, без които не минава нито едно издание на фолклорна трапеза. И така, днес стартираме с танц. Thank you.
следващите няколко минути ще ви поканим да ни придружите до овощната градина на Иван Гецов. Имотът се намира в село Беляковец, много близо до старата ни столица Велико Търново. Нашият главен герой днес наследява знанията си за отглеждане на овощки от по-възрастните мъже в рода си. Днес има в градината си повече от 100 плодни дървета. Освен в овощарство, Иван Гецов се увлича и от други традиционни занимания, като пчеларство, гъбарство, риболов. Въпреки че неговата професия е свързана по-скоро с техниката и през целия си трудов стаж е работил в сферата на радиото и телевизията. След пенсионирането си се отдава на любимите си занимания, едно от които, както вече разбрахте, е овощарството, заради което и екипът ни му гостува. И така, приятели, чувствайте се поканени и станете част от тази разходка сред овощките, отглеждани от нашия домакин днес. Здравейте! Първо искам да ви благодаря за готовността да споделите знанията си, свързани с овощарството с нас. Днес сме във вашия дом, тук в село Беляковец. Ще ви помоля да се представите първо за зрителите на фолклорна трапеза. Как се казвате? Казвам се Иван Гецов. От 73-та година съм взет тук. Къща строихме. И градината, каквото намеря, слагам. Дървенца, правя калеми на круши, на вишни, на ябълки. Нека да започнем с това, как се запалихте с овощарството, от кого сте се учили? Ами най-напред от моя дядо, дядо ми Захари, след това от бащата на моята съпруга, дядо Георги, които вече не са между нас, но от тях съм се научил да правя калеми, да подрязвам и така, от тях. Колко дървета отглеждате в градината си? Над 100 са. Не съм ги броил, но са над 100. А какви сортове? От крушите да почна, най-много има около 5-6 сорта. Зимна круша имаме, ранна имаме, пролет рано зрей. И тя Петровка се казва. След това имаме още 2-3 сорта, които не ги знам. Дядото ги е слагал. Различни са сортовете. От черещи имам 3 сорта. Рупливка, бяла череша и черна. Също съм ги слагал пак в градината. Ябълки имам няколко сорта са. От тези най-едрите са, ако сте ги снимали, там имахме един учител, който с книга, и той се занимава с овощар, той ми ги казва. Александър Първи се казват големите. Тая ябълка е златна, превъзходна. След това има Александрийска мискетка, Александрийска ябълка. Синапка се води. Александрийска синапка. Тя е тук горе, ще я видите. Има и други сортове, които не ги знам. Аз където намеря хубава ябълка, нали, като ходим из селата, си вземам калем и си я слагам. Да мога да ги завъдя и аз. За това. Кайси имам 2-3 дървета от тях пак. Кайси, аз съм ги слагал. Смокините са два вида. Едните са едри, като круша стават големи, а другите са нормални. И така. Има орехи, горе имаме два и тука два. Ето ги де са. Орехи. Много са дърветата. Аз ако взема да ги изборявам, много са. Добре, нека да започнем с това как се захваща една ябълка и какви грижи изисква при отглеждането. Така, ще ви кажа как става. Аз съм го научил това от моя дядо. Вземаме от дивите круши, да кажем, или от дива ябълка, семената. Изсушаваме ги, слагаме ги на един ред така, където ще поникнат, да се получи расът. И това е, подложката е дива, от дивата круша или дивата ябълка. И когато станат долу-горе към 1-2 см дебели, тогава се слага питомната основа. И се, един вид се присаждат. Това е, за да стане силна ябълката и да издържи, се слага върху основа дива да е. Дива круша. От тези дребничките, ако сте ги виждали, от тях се взема семка, прави се расът, и чак след като поникне раса, тогава се присаждат новите.
Капризни ли са ябълките? Искат ли специални грижи? Искат грижи. Докато са млади, трябва да се оформи коронката, да се подрежат, да се напръскат, но аз вече те с големите не ги пръскам, защото трябва да ги едем, пък те с химикали избягваме. Която остане здрава, това е. Виждам, че тази година е плодородна за ябълките, да. Дърветата са отрупани. Отрупани са, но падат. Голяма суша и няма вода и падат. Какво правите толкова много ябълки? Раздавам ги. Когато има много, от едно време знам, слагат се в трап, изкопава се от земята трап, слагат се ябълките, но отдолу се слагат съчки и папрат. Даже една година ходих към Паничеро, там и това село, да взимам папрат от Балкана. Сложих папрат, насипах ябълките, загънах ги отгоре, слага се едно нещичко, да кажем тръбичка, като куминчи, да може да дишат. И като падне сняг, цяла зима си вадим от тях. То е стар метод за запазване. А вече сега в кашони ги слагаме, те се развалят по таваните, по мазетата, не става работата. А иначе в кулинарията използвате ли ги за сладка, например за компоти? За компоти правихме компоти. Сладка никой не ги еде. Избягват. И внучките избягват, не ще да едат сладко. И даже и пресни ябълки не искат да едат. Нищо. Раздавам ги. А полезни ли са ябълките? Запознат ли сте за какво? Да, много пектин имат и за много болести. Особено ябълката е много полезна. Намираме се до един от лешниците във вашата градина, а непосредствено зад него е ореха. Защо решихте да завъдите лешници и колко дървета имате? О, да ви кажа, тези лешници ги е слагал дядото. И аз не знам кога ги е слагал, но горе съм сложил от моите си. Да. Ще ви ги покажа после. Този сорт е от по-едрите са облици. А другото дърво, което е голямо, то е продълговато. Два вида лешници имаме. Колко дълго живеят тези дървета? Ами, зависи. Зависи. В горите, които са лешници, те живеят, да кажем, 30-40 години живеят. Ако не ги изсекат, това е. Има, лешници има. Капризни ли са за гледане? Не са капризни. Но и тях от време на време ги нападат някакви гадинки, червечета и трябва да се пръскат и те. Всяка година ли дават? Или? Не всяка. Не всяка година дават. И трябва да се наглеждат от време на време, защото те падат. И кога ги събереш, те си остават. И те трябва да се събират на време. А характерни ли са за този район на България? Да. Тук ги има много. И по нашите гори също ги има. Много лешници има. Само, че трябва да се ходи. Това е. А за ореха? Ореха, тази година има орехи. Ще има. Не всяка година е плодородна. Да. Може би през година някой път дават плод. Но хубаво е да има и орех. А колко е живота на ореха? По-дълголетен ли от лешниците? По-дълголетен, да. По-дълголетен. На времето моята съпруга ми е разправила на нашия двор. Е имало орех, на който е гнездял щъркел, представят. Колко години е живял този орех. Значи, тъй, че не знам, 50-60 години, може и повече. Разхождайки се из градината, стигнахме до тази круша, която за мен е много интересна. Нека да споделите и с зрителите с какво тя е по-различна. Ами да ви кажа, тя е с три сорта присадени круши, различни сортови. Едните са от тия. Първите родиха и те си минаха реда. Сега са този сорт, а другия клон е друг сорт.
Моя дядо ги правил и не знам какви са сортовите. Не ги познавам. Но ги има. А как се получава така едно дърво да ражда три различни сорта? Присадка се прави. Прави се присадка. Какво представлява присадка? Режи се един наклон, слага се калем от друга круша, която ни харесва, замазва там с замазка и когато тръгне, вече то си ражда. Както се прави овощарските присаждания, така те се прави и крушата, и ябълката, и другите работи. Това е. Крушата как съхранявате? Разказахте по-рано за ябълките, за крушите. Важи ли тази технология? Крушите, особено зимната круша, или попска, както и казват круша, късно есен ги обираме и ги обиваме в вестник, в хартия, и да не се допират една до друга. И така цяла зима си ги държим, но не трябва да е на много топло място, в прохладно място или в мъза. И си има круши цяла зима. Так, това е съхранението. Сега вече новите методи, знаете, хладилници има, всичко има това. Стигнахме и до дюлята, за която казахте, че също имате интересна история. Ами да ви кажа, на мястото на дюлята, където и сега, имаше мушмула. Много години раждаше тая мушмула, дядото я е слагал на времето, но тя изсъхна, мушмулата. И сега, ай тая дюля, където е, избила, вече си стана също дюля и си ражда. И, значи, по принцип, сямка с сямка или костилка с костилка. Те така се присаждат дърветата. Не можеш да кажеш да сложиш на ябълката джанка. Не става. Трябва да е костилка с костилка. Това е правилото. И също и мушмулата. Мушмулата с дюля. Това е. Отрупано е дървото тази година. Да. Знам, че по принцип са капризни дървета и не всякога дават. Ами е хубаво, че отрупано, но дребни стават, няма вода, няма вода, няма вода. Суша голяма, но колко ти, ще вземем някой дюличка от тях. Обичате ли ги в семейството? Правите ли нещо с тях? Правим или сладко, или компоти. Тази ябълка специално пожелахте да я снимаме, а сега ще ви се наложи да я обясните за нашите зрители. Какво е особеното при нея? Ами особеното е, че на основата съм положил 4 вида ябълки, различни сортови. И съм оставила и това клончи за петия вид. И ето ги, къде са хванали сега. Ето е едната ябълка от различен сорт. Ето е другата. Вече се заляла калема. Ето е другата. И е тая сега последно я правих. И тая чака на пролет да изложа пак калем от друг сорт ябълка и ще стане дървото с 5 вида ябълки. Преди правили ли сте такова нещо? Правих на череша. С колко? С 5? С 5 бах. 5 вида череши. Но като я извадих и тя изсъхна. Не трябваше да я извадя от земята. А тази тук ли ще остане? Тая ще остане, защото ме страх вече да не повредя. Пролета ли най-подходящия сезон за присаждане? Да, пролета. Пролета. Взема се калеми от дитораз, да кажем и това, например. Е, това е за калем. Той е расло тая година. Отрязва се калема, за да искаме да го съхраним през зимата, се слага в мокър пясък и на тъмно. Или някои в хладилник ги слагат. И се присажда, да кажем, тук. Ето. Специално за нашите екипи, за зрителите на фолклорна трапеза, ще ни покажете ли едно такова присаждане? Да ви покажа? Да. Как се случва? Добре. Какво направихте първо? Взимах калем. Калем, който е от сега. Не е от миналата година, а сегашен. И гледам каквато е дебелината на подложката, такава да е дебелината и на калема. И го правя така разрез. Трябва да ти много остра ножката. Ето, това.
така. И го оставям, да кажем, на няколко пъпки. Може и на две пъпки. Ето го калема. След това, също по същия начин, делам и този. Какви са двете дървета? Ябълки. Ето го. Ето го едното, ето го другото. И ги доближавам. Виждали са? Да. Така, доближавам ги. Има, продават се една специална за такова вързанка, но това е сезал, който е по-мек. Затова го използвам. И почвам да увивам. Ето. Споменахте, че има няколко вида присадки. В момента да, кой ни показвате? Това е на... Е, тоз калем, дето го сложих, е на цял такова. Може да го дрежа на две пъпки, може и повече. Увивам го и стягам здраво, нали, да се прилепна двете. Така. От край до край. Увивам. Да може да се закрие. Виждате ли го и тук? Така. След като го увием, отрязваме се зала и вземаме овощарската замазка. Ето е. Аз съм се я произвел. Какво съдържа? Смола, лой и восък. И се разтапят и вече се става, ето е мекичка. Подмазва се тук отгоре. Ей тук. За да не излиза сока. И след това цялото е така се замазва с замазката. Ето така. Това ще защити растението. Да, това да ни съхва. Ето. И сока от тук си иди в пъпките и те избиват. Ето. Цялото е готово. Ето го, калема е готов. То се е един начин. Втория начин, например, това е основата, нали? Да. Основата. Вземаме калем пак от някаква такова. Да. Зависи какво ще. Така. Правим на основата е така. Ние отрязваме така, нали, ние да. Косо. И лекичко разтваряме. Това е само за показ да ви покажа. И пак на две пъпки. Те ги махаме. И се слага и така. Ето. И така се забива. Намазваме тук и увързваме е това. И той се става вече калем пак по този начин. На кози крак се казва. Ето. Това е другия начин. А третия начин е на пъпка. Пъпка ще ви кажа как. Нали, ще вземем. Ето е пъпката. Ето тук има пъпка. Прирязваме така листата. Много ги прирязах. И се прави е така. Тъй. Ето е пъпката, която ще я слагаме. И правим, не, айде, това е готово вече, но мога да дялна тук. Ей така. Виждали са? Да. На буквата Т. Така. Така. И е тая пъпка, е забивам и тук. Ето е. И слагаме пак от замазката.
И тук намазвам и отгоре. И го увиваме и тук. Това е този начин на пъпка. Ето. Аз го правя само показно, да го видите. И когато вече няма да го режа, когато пъпката изби, тръгне листенце, да кажем, е тук се, е това се маха. Отрязва се. Е така. Маха се и остава само пъпката с новата ябълка или круша, каквото и, да се расте. Но след като изби, и тя се познава кога ще тръгне, когато листенцето падне само. Вече това е. Освен овощни дървета, гледат и лози. Да. Доведохте ни специално до тази главина. Защо? Ами не бях правил проба, защото питомната лоза изсъхна. И избиха дивите. Е това. Е от дивата лоза. И аз викам, ще направя проба с дрелката. Съм пробил от тук до тук. И съм пъхнал питомна лоза тук. И ето за една година роди и грозди. Един вид пръчката, която съм положил от питомното, се захранва от дивата лоза и така си тръгна пак наново асмата. Много по-различно ли се гледа лозата от овощните дървета? Да. По-екапризна, много екапризна. И тя иска пръскане, ето тя има и някакви болести по тях. Но за сега тая добре върви. Дано, но е това не е добре. Ей това, например. По листата, това е болест по лозата. Трябва да се пръска, но аз не смея да е, защото още е млада. И така, направих експеримент и стана. Тази година е подробна за лозите. Снимахме вече във вашия двор и грозде. Има, какви сортове отглеждате? Ами има хамбургски мискет, димят, черна и бяла резикия, липа черна и бяла, афус и царица. То е ранно царицата, ранно зрей. И, например, и това също, ето. И то е ранно. Както при овошките, така и при лозите имате голямо разнообразие. Има. Да стане виното като букет. Но зато и го правим. Киви, смокини, лимони, дрян. Едва ли можем да изброим всичко, което имате мандарини. В тази градина? Мандарини. Но ето сега сме до райската ябълка. А нея кога я завъдихте и с какво провокира тя интереса ви? Ами да ви кажа, един колега, който работихме с него, на времето се похвали, че има, той в самоводен живее, че има райска ябълка. И викам, откъде я взема тете? От Сливен му я донесли. Поръчах си аз, донесоха ми, висока е така беше, в чаша от мляко, отдолу. И ето е сега, за 6-7 години, ражда всяка година, плодове, колкото искате, и това е. Никакви грижи, само поливам. От време на време поливам там. Друго не е. Не е подрязан, въобще не е подрязан, защото не съм се занимавал с тях, но си върви, най-добре тук си върви. Как ги консумирате? Ами те, нали знаете, че трябва да омекнат. Тогава се консумират, слагам ги в щайгички, касетки, така, една до друга, като омекнат, тогава си ги едем. Даже съм раздавал на приятели, който иска да иди да бере. Приготвяте ли нещо от тях? Не, въобще не. Само за консумация си ги гледаме. А защо според вас се нарича райска ябълка? Защото съдържа много полезни вещества за човешки организъм. Затова е райска ябълка. Много е полезна.
с витамини, с всякакви химикали вътре, които са за човешкия организъм полезни. В края на нашия разговор да кажете и за нас, и за зрителите, как подготвяте дърветата за зимата. Ами, които са млади, увивам ги някой път, зависи каква ще е зимата. Не? Чуваме прогнозите с книга, с вестници и нос, да не измръзнат, втори път прискачат тук при нас диви зайци и почват да гризат кората, от тях също се пазим. А големите дървета ги варосвам, син камък и вар, за да измрат там в корите, знаете, се въдят разни гадини, червечета, предварително и още един път рано на пролет пак ги варосвам. Това е грижата. И вече на пролет подрязвам. Махам сухите, правям короните да са нормални и това е. А успяхте ли да предадете на някого от семейството, от рода, знанията си за овощарството? Абе, да ви кажа, дъщерите ни поемат. Имам две дъщери, но племенника ми много се интересува и го обучавам и него. Така, на моята сестра и момчето. Интересува се и аз му каквото мога му предавам и на него. Благодаря много за интервюто и за гостоприемството днес. Моля, благодаря и аз.
фолклорна трапеза продължава. След толкова много информация за отглеждането на овощните дървета, сега е време да ви дадем и поне едно кулинарно предложение за употребата на плодовете в българската кухня. Противно на очакванията ви, няма да ви покажем как се прави сладко, мармалад, компот или ушав, а ще видите как в Хисарския край приготвят така наречената клинка, в чийто състав влизат и резени сушени ябълки и сини сливи. И така, днес ви срещаме и с госпожа Пенка Малакова от Старо Железаре. Рецептата е заснета от екипа ни в Дома на традициите в селото. Много са характерните ястия тук за село Старо Железаре, но сега ще видите как се приготвя така наречената клинка. Ще ни покаже тази рецепта госпожа Пенка Малакова. Здравейте! Здрасти! Шли на Старо Железарска територия. Благодарим! Сега аз ще ви покажа едно много старинно ястие, което е валидно за Старо Железаре. Така, казва се, вие казахте клинка и започваме. Най-напред трябва да нарежем пръза, който е измит. Домашно отгледан ли? Домашно, да. И това ястие се е правило обикновено зимно време, понеже се използват само сухи, почти сухи плодове и зеленчуци. Ще ви помоля да изброите за нашите зрители, освен този прес, какво друго ще използвате? Използва се сушени чушки. Използват се сушени ябълки и сушени сини сливи. Това е характерно за този вид ястие. Тази течност тук пред мен каква е? Това е зелева чорба, когато хората есента слагат в бидоните, в каци, в Старожелезарски, слагали са зелето и после използват зелевата чорба за това специално ястие. По-възрастните хора много са го обичали в Старожелезари. Във вашия дом приготвяло ли се често? Да, специално моя мъж много го харесва. А още баби, майки някога много са го правили това нещо. Напредваме с приготвянето на рецептата. Ето цялото количество праз вече е нарязано. Сега следва. Тенджерата слагаме. Слагаме и равни количества зелева чорба. Това е зелевата чорба. Да. Водата и толкова слагаме равни количества вода. После нарязания праз. Значи не се запършва, ще ври. Не. Напълно здравословна рецепта. Да, напълно. Изчакахме да заври пръза. Сега какво следва? После слагаме сушените, които са измити чушки, сушените ябълки и сини сливи. Сушените сини сливи. Така, те трябва да се сварят и да ги разбъркаме, естествено. Много време ли им трябва? Не. Не. Докато те врат, вероятно ще използвате времето, за да направите суровата застройка. Да, да, точно така. Тя се прави с вода. Слага се около 2 лъжички брашно. Водата хладка ли е, топла? Не, водата е студена. Така, брашънце. Слага си и една лъжичка червен пипер. Това се разбърква хубаво. Трябва да има така наречените залци. Да, да, точно така. Хубаво трябва да се разбърка. Последния момент ще се добави там. Да, изсипва се към готовото вече сварено ястие.
тук или още малко и с застройката? 2-3 минути с застройката и ястието е готово и да ви е сладко. Ястието вече е готово. Очаквам да го видим в завършен вид. Ще ви помоля да сложите тук тенджерата и да сипите една купичка от него тук, за да видим с каква консистенция е. Уха е много приятно. Защо се нарича клинка? Откъде идва това наименование? Ой, ми не мога да ви кажа. Не знам. Това е старинно. Много старо ядене. И както казах, възрастните хора в нашето село в зимно време обикновено предлагат такова ястие. Фамилията ви е Малакова. Да. Откъде идва тя? Също звучи интересно. Ще кажа, да. Аз също съм питала. Моя мъж се казва Малаков. Има ли е дядо? Дядо Ганчо, кръстене на него. И някога много я обичал и животните. И просто ми е говорил в умален вид. Малачи, малачи, малко животинчи. И там, оттам идва фамилията Малакови. Така. Хората започват да го наричат Малака. Малака и така се остана. Дядо Ганчо Малака. Моя мъж е кръстен на него. Това е. Благодаря много за тази рецепта, която показахте на нашите зрители. Ще имате възможност да се запишете основните съставки за нея. Това е всичко от нас, но за днес от село Старо Железаре. Очаквайте и следващото издание на Фолклорна трапеза другата седмица, когато серията с местни ястия ще продължи. Клинка. Необходими продукти. Празлук 3-4 стръка, сухи чушки 5-6 броя, сушени сливи 20 броя, сушени резини ябълки 20 броя, олио 50 мл, брашно 2 супени лъжици, червен пипер 1 супена лъжица, зелев сок 250 мл, вода 250 мл. Изяснело са небето, та са видяло за горе, та са видяло за горе, и на загорцело свята, и на до тази част на фолклорна трапеза, в която ще ви представим най-новия видеоклип на фолклорна група Росна китка от русенското село Стърмен. Видеото на песента Марийка ходи за вода е заснето в село Арбанаси. Специално за заснемането на песента съставът пристигна с голям набор от старинни уреди, използвани в миналото от жените в селото за обработка на вълна. Ето защо преди да видим песента, ще ви предложим да чуете интервюто с художествената ръководителка на Росна китка, госпожа Елена Шишкова, от която, освен за групата и самата песен, ще научите много и за споменатите вече от мен, спокойно можем да наречем експонати. Чуйте и вижте всичко!
Здравейте и добра среща! Този път в село Арбанаси, съвсем близо до Велико Търново, където снимаме видеоклип на една от песните във вашия репертуар, но нека първо да представите състава, малко от неговата история да разкажете. Групата се казва Росна китка. Основахме през 2010 година. Тръгна ми се с много плахи стъпки, както всичко останало, но постепенно надграждахме и трябва честно да кажа, че първите ни стъпки бяха в Балкан Фолк, Велико Търново, където почерпихме много опити от групите и, и съвети от, нали, от вашите организатори. Видяхме много неща, научихме се на много неща и продължаваме да се учим. Групата си вече имаме много медали, участваме в много фестивали, в Европейския шампионат, вече най-пред в Балкан Фолк, Велико Търно, в Европейския шампионат, после в Световния имаме няколко медала, започнаме с бронзови, сребърни, имаме вече няколко златни, за които благодарим на екипа и аз благодаря на групата за труда, който положиха. Вече с времето разширихме си дейността на много повече фестивали. Организираме и при нас вече 5 години имаме фестивал на Стърмен, който се казва на певите на Янтра. Всяка година много групи участваха. Тази година нещата са малко по-различни, не само за фестивали, за как всичко останало. Все пак намерихте сили и съумяхте да организирате заснемането на този видеоклип. Нека да представите песента, която зрителите след малко ще чуят. Песента се казва Марийка ходи за вода. Тя е много стара, от нашата северняшка, от Северна България, от нашите момински години. Много бабите я пееха, имаше един момент малко на затихване, но ни после, като основахме групата с времето, започна да проучвам стари песни. Даже намерих една моя стара тетрадка от най-младите си години. Е тази песен е от тях години, която е автентична, нищо не сме приправили. Нали, само че сега вече са съпроводки по-красива и по-лесно за изпълнение. Това е за песента. Песента се казва Марийка ходи за вода. Как тя ходи, наредена, применена с калайдисани бъкари и покрай Нанио ви минава. Нанио е, той е кръчмар, има частна кръчма и сгодяват го за Марийка, но толкова на времето е било тайно, таен годежи, че даже Марийка не знае, чула, че Нанио е сгоден, но мисли, че за друга Марийка, а то било всъщност за нея. И тя минава малко сърдита покрай кръчмата на Нанио и така после установява, че са сгодени един за друг. Той напива водата от менците, нали, от нейните бъкари и това е за песента. Носиите ви са също много пъстри, много цветни. От кога са? Носиите ни са от много отдавна. Ние някои сега, не сега, още с основаването на групата, нали. Ние сме си шили, лично нас са ръчна изработка са, нямаме нищо машинно. И вложихме всичко от себе си, вложихме най-много любов, защото започнахме с голям ентусиазъм и продължаваме групата да сме. Ни поправиме ентусиазъм, няма да спрем да пееме, макар че бяхме повече хора, групата по-намаля, но колкото станахме, всички пееме от сърце, всички искаме колкото можем. Нали, ние сме наследили това от нашите предци, но и пазим за поколенията. Искаме да го предадем в автентичен вид на нашите внуци, на нашите правнуци. И мисля, че българското ще остане живо, защото българина винаги е бил и ще се остане човек, който следва. Погрижихте се да набавите реквизит за заснемането на видеоклипа. Не можем да не се впечатлим от това, което донесохте. Затова сега ще ви помоля да представите уредите, на които работят жените. Да, уредите, това се казва чекрък, който е от над 100 години на свикърва ми. Още на времето те са навивали масури на него, нали? И бяха се малко поопушили, малко позанемарили, но ние ги поизчистихме и ги пазим. Даже децата много им е интересно, внуците ми да видят какво е това. Това е на моята свикърва. А другото, което е Симеонка, където Димка, където, нали, работи на чекръка, това е от свикърва ми. А това се казва въртелки. Също може да се сложи към чекръка, тук да се стои преждата, може да се навива и на ръка, но може да бъде и притурка към чекръка, нали, само да
да се вземе прежде там, да се върти, да стане по-лесно. Нали, за когато и работи една жена, а когато ето сега, както може, тя да навива сама, навива кълбо, те се въртят въртелките, може да ги, те са на нейната свикърва, също са от много години, те са сигурно на повече от 100 години, защото аз поне на нашите години, като помня, никой не е правил. Се сме, когато тъчаха, на времето не тъчаха на стан, без въртелки, без чекрик, това не е възможно. Тук се навиват масурите, там се слага преждата да се върти. Защото и тогава не е имало много. Жените са били заети. Една жена, която нали, прави, навива масури, другата тъче в стана. Примерно тя свикървата повече навива, пък снахите такат. Защото и аз съм такала на моето време. Ето чергата, например, тази черга, която е, аз съм я такала. Бях много млада, свикърва ми навиваше масури. Това е чергата, която аз съм такала. И другото, хурката, мара където преди на нея, тези хурки са два вида. Тази, понеже трябва да върви, може да върви да пасе стадото, може да върви да гледа внуците. Хурката тук се е изабила на кръста. Тя не си губи времето, тя гледа внуците, но през това време преде, върви след тях. Или пък гледа пиленцата в двора, защото ние сме селки хора, всичко е има. Има при нас. И тя ето навива си вретеното, ама тук се е слага. Имаме и други хурки, които пък са бабите, които не могат да вървят вече като нас сега, сядат на земята, тя си има. А така, сталка се казва тя. Тя има поставка, но се казва сталка. Поставката, хурката там е застопорена и тя пак си. Пак може да е мести, но не е така да може да върви с нея. Другото, което е Иванчето, другата е Иванчето, тя плете терлици. Ето тя на 4, тя на 2 куки плете терлици сега. Тя плете, всяко и на 2 може и на 5 куки, зависи. Нали, ако е на обръч, плете така. Тя сега в момента плете на 5 куки. Тя плете терлици за децата, за бабите, за мъжете, ако ще ти през зимата. И другото, тонито, където е, това е гребенец. Тя подготвя вълната. Примерно мараше преди на тонито, трябва да изсегля тази вълна през гребенеца. Ето тя, този гребенец също е на свикървами. Също е от 100 години. Тогава, когато не имало още дараци, изтегляли са вълната, изтеглят, после навиват на каделя и започват да предат. Това всичките тези уреди са включени в една къща, за да може да се подготви, нали, вълната и сеглят, после тя е преди, тук вече е навиват, тук и най-накрая се тъче. И се боядисва, на стан вече се тъче. Това е. Овцевътството било ли е развито на времето, защото става дума предимно за вълна тук? Традиционно ли овцевътството за вашия край? Да, при нас във всяка къща имаше овце, някъде имаше много, а някъде по-малко. Нали, имаше, винаги имало и по-бедни, по-богати хора, но по-богатите хора пък, нали, продават вълна. Те не могат всичката вълна да я използват. И така е ставало и някъде на бартер. Отиват, които са по-бедни, отиват да работят. Например, ние имахме 100 овце и 100 кози през моите детски години, и имаше хора, които нямат, но идват у нас и работят. И ни може плащат им с вълна, с брашно, нали, парата по-ни беше в потреба толкова много, и на бартер. И хората пак преживяваха. И така, че вълна винаги, овце винаги имало. Агънца. Използвани ли са други материали, като памук, лен, да, по вашия край? Сееха памук. Сега ние сме ходили като деца да берем памук. Само че сутринта рано, защото той памука е такъв, а самите те китките, които се отварят, трябва да се събере рано. Чашката не може да събере, като стане топло и той буде. И нас се дигат ни рано още и малко смесане няма, де оставяме и чашките, де минават. Но имаше памук, също очиства се от семките, имаше такива. И мангани, такова дете се върти и очиства семките, разбиват го с точилката и придат. Там пък се тъчаха платно за поли. Имаме такива поли от свикървите си, които имало и английски са внасяли, но не всеки можел да си купи. Така че всичко е наш производство. Благодаря ви много за това гостуване тук в Велико Търново и Арбанаси. Надявам се, че резултатът от видеоклипа ще ви хареса. И до нови срещи, бъдете здрави, се пазете. Ние ви благодарим, много благодарим на екипа. Живи и здрави, надявам се занапред да снимаме още клипове. Марика ходи за вода, на редена.
Вече сме в финалната част на фолклорна трапеза, приятели. Отчетът ни за днес. Среща с Иван Гецов от Великотърновското село Беляковец, любител на овощарството. Рецепта от Хисарския край, от която видяхте как там приготвят така наречената клинка. Примерно излъчване на най-новия видеоклип на фолклорна група Росна китка от русинското село Стърмен. Сега обаче се налага да ви кажа довиждане до следващата седмица, когато ще ви покажем рецепти за Петков ден и акценти от занаятчийското изложение Българско е. До скоро, до след 7 дни, приятели!